Добре, да, но ти си бил продуцент. Нали така беше? В СССР. Еми, бяхте... аз си се вода продуцент още. В смисъл... Тогава имахте изпълнители. Не, какви изпълнители са ние? Кои изпълнители? Криско не беше ли тогава и той? Е, Криско ми е бил диджей 3 години и снимахме му там някакви клипове. А но ти как го взе за диджей, бе? Всичките ти диджей станаха звезди. Ще ти кажа как. Значи аз имах договор с едни заведения ликьор. Mm-hmm. Те бяха три заведения в София, Варна и Пловдив. Впоследствие отвори за няколко месеца един на Пампорово също ликьор. И отделно той беше направил, наистина много амбициозен човек. Аз затова последен се разделих с него, защото той в един момент подписа договор с мене, с Дичо, с Д2, с Мария Илиева, с... Любо Киров и с 032, Пловдивските момчета, да. И съответно направи, взе там от едни спонсори, от едни алкохоли за пари и направи 4 тира, които се паркираха и ставаха подвижна дискотека. Във Враца бях тази дискотека. Да, как и започнаха едни много участия и в един момент той реши, че ще направи нещо от сорта на Пайнера в поп-вариант. Дори беше, искам ти кажа, че беше убедил ММ, да му дадат едни 40% от ефира, примерно, за да може той да си излъчва своя продукция, която иска. И този човек в един момент фалира. Не знам какво се случи, фалира, отказа се. Той беше много анти-чалга насочен, настроен, но в крайна сметка, като всички осъзна, че в чалгата са парите и... След това каручката, мисля, че беше него един ресторант. И на Слънчебряк и в Пловдив имаше една каручка. Да. Няма значение това. Всеки си търси интереса и си го гони. Аз не го критикувам за това. Даже аз, защото наистина вярвам в него, след като стана ясно, че договорите няма да могат да бъдат изпълнени, които бяха подписани, всички му теглиха по една майна, но аз останах да работя с него и започнахме да работим по-добре, като скъсахме договора. И аз му казах, ето, видяли, че няма нужда, защото той подпиши с мен договор, ще продам два пъти по-скъпо. Да, викам, вижте, аз съм тук на вече 10 години на този пазар. Аз ако мога се продам два пъти по-скъпо, аз ще се продам два пъти по-скъпо, няма да чакам ти да дойдеш да ме продаш два пъти. Идеята не е да отиш на едно участие, да отиш на второ, на трето, на четвърто, на същото място. Тоест, лесно ще извадиш някой кръчмар да ти даде пари, обаче след това той няма да ти се обади повече. Идеята е да му защитиш и на него интереса, за да са доволни всички от вечерта и да има повтаряемост. Поговорката, която съм измислил. Това да го слушат всички да правят. Поговорката, която съм измислил, не е важно първото. Важно е второто участие в разведение. Първото е важно второто. Така, да, мечката на Синджир ще я види всеки по един път, като е за не заведеш. Кажи ми как се появява Кристиан тогава. Да, и въпросният човек купи 6 чисто нови аудита, тройки, за всеки артист да има по едно ауди. То дали е било. Назначи тур менеджери, хора, които са като диджей. Карате, пускат и дисковете там на участи инструменталите, събира микрофоните, качваме се на колата и той ме кара. Сега аз трябваше да избирам между двама. Единият беше Кристиан, другия беше някакво момче, дето толкова много се притесни, че ходихме на едно пробно участие до Пловдив и той тук на каруката мина 120, го спряха полицаите, защото просто шавен дали ще го харесам или не. Такова и знаци не гледа, вече вика, ей, какво правиш, той фърчи там по крайните и полицаите го спряха. И почивка. По метода на изключването, Криско стана тур менеджер. След, назначен за тебе, така ли си? Да, само че аз не му давах да кара, защото той караше бавно и такова. Аз си казвам, аз си карам, че много се изнервям да ме возиш. И пък и в крайна сметка предпочитам волана да си е в моите ръце, за да нося отговорност за себе си. Като цяло не обичам да ме возят много. Много рядко мога да се доверя на някой, имам някои такива приятели, но да се возя избягвам. И за това работехме така две години. Две години? Три години, може би. Не, работихме, ще те излъжа, може би година, година и нещо, може да сме работили така. И когато фалира въпросният човек, той се чуеш какво прави, към оставаш при мене, аз ще ти плащам. Да, еми той си беше научен. Да. Само, че него още тогава си го влечеше така комерциалната музичка. Искам ти кажа, че Криско знаеше, че ако чуя, защото сега те двамата с Дифол, да, обикалят с мене, обаче те нямат програма, нямат песни. И аз им бях измислил едни 20 минути от с Evergreen-и. Между другото, това на Jay-Z, ама Hustle Baby, това им се получаваше много добре на двамата. Виж, това парче го правиха едно към едно двамата. Но той знаеше, че ако чуя рими за амфети или някакви неща,
на сцената, излизам и го заритвам пред хората, не ми пука, разбираш? Да, просто моя имидж няма да го разваля. И като цяло не се чувстваше много комфортно. В един момент съвсем спокойно мога да го кажа, един пиар на фолк певици започна да го ухажва. Боби Иванов се казва. Когато стана скандала с секса, Боби го заведе в нова телевизия, чак да си говорят по сега. Ние, ние измислихме стратегията, понеже той прави с една певица, вади тогава клип. По-много и ние извадихме, извадихме стратегията, че това е секс между двамата, след това официално отрекохме, че тя има нещо общо за това, за да ние обиждаме, да, нали, все пак момичето, за да стане скандала там, реклама около цялото нещо. И Боби го кара в нова телевизия, вече беше в Дружба, нещо, моето студио беше на Любляна в Овче купил. Отиват, гостуват сутрешния блок, връщат се, аз му викам, сколко дихте, Криско, с такси? Викам, колко такси? 40 лева. Кой го плати таксито? Ами Боби го плати. Викам, Боби, утре като поиска нещо, няма да съм човека, дето аз ще му го дам. Да, 40 кинто такси. Няма значение. Добре, сета. Да, няма значение. Колко е, въпросът е, че на него му хареса така позициите, които имаше. Боя. Да, аз между другото при няколко години го срещнах, Боби, викам, какво става, какво прави това, приятел? А, ние вече не сме, приятел. Беше минавал там отстрани. Между другото тогава, демек, ще ми кажа, че това е било подготвено. Напиши Спенси Криско в нета, понеже ако го питаш Талев, той ще отрече, че някога нещо е имал общо с мене. Искам да ти го покажа. Как ще отрече копата? Искам да ти го покажа в студиото, с... той свирише падовете. Да ти покажа с абитуренското пръстенче и с гривничката. Аз съм по чехлички в моето студио. Ама не, се учи това се казваше, казваше се СССР Спенси Криско. Но какво ти кажа? Това е история, да, която... Нито искам да си правя реклама на негов гръб, нито мога да си направя реклама, защото той негов имидж толкова си го е развалил, че... И добре, но той, знам... Демек, после ли започва да пее за наркотици? Защото той преди това пееше Дялка Бяло и това. Той тогава с килата, преди да работи с мене, с килата имаха някакви... А това беше бързо-бързо, някакви отношения. Даже там беше го бушонирал Явор Янакиев за някаква глупост. Някакъв случай имаше, да го беше ударил с Red Bull. Да, с един Red Bull в брадата. Сега да се оправят. Там Дялкам Бяло, не знам какви глупости бяха. Е, тук сме при... Его е, брат, да, е, горе клипа. Сме при Ляв в Радио Шумен. Е, това е. Е, това е клипа, за който спе не говориш сега. Това е на петте димящи гърла от албума. Иска да си направя всички инструментали на MPC-то, за да може на лайв да работим с MPC-то. Пусни го, да е, пусни го. И, пусни го, айде, пусни го. А ти не си почил звука. Ето го, абитюрента, виж. Е, с пръстене, верно е с това пръстене. Виж сега, не мога да отреча, че съм видял таланта в него. Това не са ли чаровни години, врата? Чаровни години са, не мога да отреча, че не съм видял таланта в него, защото ако сега кажа, че той не е талантлив, значи да плюя на моята преценка. Така. Въпросът е, че... Спец по джапанките, верно. Въпросът е, че... Аз го казах пред 40 хора, повечето хора, с които съм работил през годините, не можаха да си направят правилната ценностна система. Докато е бил с мен, примерно, ние навсякъде, където сме ходили по заведения и насам натам, винаги аз съм поел отговорността да платя каквото иде. Сега той се спряга за милионер, цепи стотинката на две, като отиде, нека да съм сигурен, че си плаща само неговото кафе. Не, че е длъжен да плаща на който иде сметките, ама... Циция, бива тя толкова. Така ли се става милионерка? Циция. Ако се става така, предпочитам да не съм. Е, не знам да е това, нали? Но да ме вас ви се раздаде тук пътищата, нали? Нещо такова. Така беше случая. Ами пътищата ни се раздалиха, ако трябва да бъда точен, след наслагване на такива случки и дефол, и той имаше едно заспиване в такси, дето го въртяло таксито, въртяло го из цела София, он е навъртял и там 50 лева. И после идва, мига, викнах полиция и какво ми полицията провери таксито и каза, таксито си окей, ти се возиш. Тоди. Обаче за разлика от Криско, Ди има топки и дори да е сгрешил, винаги ще дойде, затова си говоря и до ден днес с него и се виждаме, защото той и към манига ти беше прав, аз бях сгреших, извинявай. И знай, има очите да се извини, разбираш. Ди, да, така е. И в един момент вървеше там един кастинг на Иван Ангелов за музиканти. Ария търси талант. Искаха да му направят една телевизия, искаха да му направят, не, може би, шоукът на Слави с Бенти вървяха. Му. Да, и аз бях в журито с Камелия и с Филен Симеонов, класически диригент, много популярен, особено в чужбина. И
на всичкото отгоре бях се договорил с тях да им правя техническата, понеже имах техника, да им правя техническото обезпечаване на кастинга. И вместо да си взема две инженерчета от мейто, примерно, които да ме гледат в очите и да ме слушат и да изпълняват всичко, аз ги взех двамата парашутисти, за да изкарат те някой лев по край цялата рата. Да, обаче те вече са звезди и там ги заговарят някакви фенки, някакви фенове. Аз им се скарам, вършете си работата. Те вече почват да го удрят на его. И в един, нали, защото сега как така пред хората ще им се карам аз, ще ги унижавам и не знам си какво. Викам, вие сте дошли тук. Да, искаш да ти пусна един смешен момент, ама ти ще направим пауза малко и ще го намеря. Ще се смееш много и ти се смееш много. Но в един момент, тъкмо ми се беше родила вече дъщеря ми, имах две деца и в един момент на мен ми преля чашата и викам, момчета, имам си две деца, не ми трябва да се грижа за още две. Айде, куфарите, изведете си микрофоните от багажника, отключих им колата, викам, взимайте си микрофоните и чао. И същия ден чао. Ай, те да не живеят у нас. Да, да си изнасят багаж. Да, да, просто ми писна. В един момент всеки си има... И добре, де. А после те като продължи Кристиан, защото той тогава натисна пак една-две песни с наркотиците. Тебе не ти ли беше да се обадиш и кажеш, добре, бе, брато, не си говориме, ама защо, бе? Не, няма какво да търся диалог. За какво ми е да търся диалог? Вие засичали ли сте се от тогава? Засичали сме се, да. Няма никакви проблеми. Далеч съм. Даже едва ли не спрегнаха веднъж на едно участие Светлио Монстъра беше направил в Брилянтин там едно участие и аз го нахраних на лайфа и вече идват някакви из Крискушата бият тази вечер, пази се. Ще скачат на бой. Викам, ай, не боле се. Дай много утре прочета, че съм ял бой по вестниците.